И здравейте на всички, аз съм Стеката от Low Boys Vlogs. И днес ще направим още едно видео за с кои програми да обработвате. Значи, виждате, аз съм написал Camtasia Studio 8, Camtasia Studio 7 и естествено Filmora. Една хубава програмка за обработване. Само, че препоръчвам ви да си я купите, защото ако си свалите непълната версия, ще ви се показва ето този надпис на Filmora и няма да ви стават, нали, ако си правите примерно там от това, от самия Filmora интрото и ще ви се показва надписа. Добре, така да започнем с Camtasia Studio 8. Camtasia Studio също е 8 е доста добра програмка за обработване. То тук си пише Free Trial by PC by Mac. Тук виждате, може да видите сайта. Аз ще оставя линк в описанието за ето този сайт. Нали? И вие направо можете да влезете. Аз ще оставя линкове към трите сайта и ще можете да влезнете. Ето също Camtasia Studio 7 също така се Free Trial by PC by Mac. Тук пак същите глупости. Така, Filmora. При Filmora мисля, че е малко по-различно. Аз съм ползвал Filmora, само че, нали, аз имах непълната версия, и не ставаха много добри видеята. Ето, така ще ви изглежда, мисля, че купената версия. Нали, ето така. Тук има разни неща. Тук можете да си свалите непълната от тук, Free Trial, като цъкнете. Ето, има си Windows Download. Сега аз няма да го даунлоудвам, защото, нали, не искам. И ще направя още едно отделно видео, как да обработвате и там нали, ще ви покажа. Тук също има Free Trial, Windows Download и така. Добре. Ето така да ще оставя линкове, който иска да препоръчвам и отново купете си ги, отколкото сваляте непълните версии, защото, както казах, ще ви се появява логото на нали, на TextMate или както е при Filmora. Добре, това беше от мен, аз бях Стойката и до скоро. Не забравяйте, абонирайте се за двата канала Vivaplay и Alex Legion, също и за Allboys Vlogs. Абонирайте, харесвайте и до